ходиш, бе? Не, до Албана. Па как се вади? Защото аз след малко тръгвам към Не, това Одеса. говно не ми трябва. Няма ти пречи, бе. Няма ти пречи, само очилата си. Ще пречи студено. До косото ми. Абе, няма, бе. Няма ми пречи студено. Ще стъпиш и излезе. Пламен, не сигурен, че това е подходяща температура за кръста Трябва да ти? с дишането. И като влезеш, започваш да чувстваш много дишането така с да се студената вода. сгърчи, да Пак мога трябва да да го регулираш. Трябва да дишаш равномерно. Защото иначе Мария, ти караш като сърцето медицинско много лице бързо би ли да го се спряла да не правиш бръскотни? Значи ако трябва да впукне, Да. Ай така да се успокоиш, да си спокоен. Иначе много по-студено ще бъде. Мислите, че като каза нещо, Пламен ще каже на баща ти. Но вие си, че Бер Грилс помага. Помага, умира до суд. На мен ми беше много приятно. Няма ли кой да го бутне? Бате, баща ти знае, че има мотор. една минута вътре и се знаеш. Абе, напускай го. Тъмън се бех замърлушил малко вътре, батко и си нов човек. Тук сигурно мога да стотици алкохоли да изпием. И ти си мъж ли си вече? Абе, майка, аз ще не прискам яфам. Аз си ганен